Черните дупки поглъщат всичко, нали? Ами всъщност, Айнщайн е известен с много неща, но може би най-готиното от тях е идеята, че гравитацията не е сила, а просто огъване на пространство и време. Тя се заражда през 1915, а малко по-късно Карл Шварцшилд предсказва, че някъде там във Вселената има тяло толкова масивно, че дори светлината не може да избяга от него. Но 100 години по-късно това остава просто теория, докато направихме първата истинска снимка на черна дупка. Когато една огромна звезда умре, нейната гравитация печели битката с материята. От звездата остава единствено нищо? Не съвсем. Черните дупки са с огромни маси, но са толкова компактни, че в тях законите на физиката просто се чупят. Черна дупка с масата на Земята ще има размер едва 8,9 мм. И нищо не оцелява отвъд хоризонта на събитията. И нека сме честни, и в близост до самата дупка. До 70-те години сме абсолютно убедени, че нищо няма да оцелее среща с черна дупка. Докато на хоризонта не се появява професор Стивън Хокинг. Разглеждайки всички уравнения, той си задава следния въпрос. Ами ако черните дупки не просто поглъщат, ами излъчват, тогава той предсказва съществуването на лъчението на Хокинг. Черните дупки всъщност се изпаряват. Заслуга за това, естествено, има квантовата физика. Накратко, дори в абсолютен вакуум е възможно да се появят двойки от така наречените виртуални частици, които по принцип съществуват изключително кратко. Когато такава двойка се зароди на хоризонта на събитията, понякога едната частица е погълната, а другата успява да се спаси. За нас това изглежда сякаш черната дупка губи енергия. Тази революционна теория, за жалост, все още няма експериментални доказателства. Ако се окаже вярна обаче, доказваме нещо изключително важно за Вселената. Всичко има своя край. Краят на Вселената ще настъпи, когато и последната черна дупка се изпари и всичко е еднородно и студено. Но имаме поне 5 години до тогава, така че последвайте ми всъщност за повече готини факти.